Здравейте, приятели! И отново феновете се събираме, Емил и Ясен. И се надяваме да ви подготвим едно голямо нищо нещо. И последния път Емил просто ни вкара в онзи велик диалог и естествено незабравимите думи, поне за мен и преживяване, пространство в не виждаш ли, синко, къде отивам? И това дали знам и не знам къде сме, Емил. Здравейте и от мене. Да, аз нямам никаква заслуга. Това е великият майлс, който... само ония, който е на пътя, има път и който ходи, но... А пък от ходещите малцина всъщност успяват, ходейки, да осъзнаят какво се случва и да го предадат на останалите през словото. Така че... прослушах да, като никога, защото обикновено обичам да препрочитам и прослушвам минали работи, но мисля, че се получи хубаво начало, което бихме могли да го диплим в някои арпежи, трели и мелизми, да използвам музиканската терминология и да продължим още малко преди да сме в бъдещи срещи, да сме захванали по, как да кажа, сухата и по отвлечената материя. Много съм доволен, както ти казах, че захванахме с музиката, защото тя действително е универсален език. И може би добре днес да поговорим за крайностите в музиката, за двете най-отдалечени точки, за фиксираното и нефиксираното, за агловатото и облото в нея, за придърпването и в различните там социални и културно-исторически феномени, в това число и политика, и социално въздействие. Преди да започнем записа, захванахме един спомен тук за свръхвеликото трио от петъчната вечер на Сан-Франциско, което дойде и в София след много години. И как сме се чувствали на него. И всъщност доста интересно е да се знае дали изобщо някой знае как се е чувствал, ако влезе в, резонанса и в плътността на това, което се случва на такива концерти. Ти каза, че си стоял срещу Алди Мала. Имах този шанс и понеже си мисля и за нашето работно заглавие, за тези майсторски джемове или The Master Jam, много е велико и аз съм имал късмета да усетя майстора, освен на струните, и майстора на ума, и майстора на мисълта, и онзи, който не просто гради ноти и тонове, а онзи, който създава светове и буквално създава пространства, който не прави музикална фраза, а буквално създава архитектурни планове, които граничат с някакъв фантастичен филм, с най-буквално модерните визии, които може да докара свръх киното, нека да кажем, на модерността. И имал съм шанса да стоя и пред учители, които могат да бъдат наречени велики майстори или велики учители. Може някой да ги нарече лама или гуру. И си мислих какво означава джем. Ти имаш чудесен текст, който призовавам всички да намерят във Facebook и да прочитат. Аз даже си го снимах целият му текст на Емил. И всъщност това е не толкова, че ти си майстор, обаче това е твоето съзрецание върху майсторството. И има един непреодолим, не просто копнеш, има един неутолим стремеж към майсторството. И не би го нарекал майсторството, аз съм майстора, нали? Защото окей, ние сме държали гриф, нещо сме свирили, но то е влизането в модалността на майсторството, влизането в модалността на майсторството, и ти не си толкова запленен по това колко ти си майстор, нали? Тип някакъв музикален Джони Браво, който пъчи мускули, а по-скоро ти си тотално всеотдаен в това да достигнеш до великия учител. А този велик учител, дали ще е планетарен, дали ще е космически, дали ще е на конкретния лъч, ти не го знаеш. Но в този момент знаеш, че не искаш да бъдеш нищо друго,
освен по някакъв начин част от него или да се слееш в него. И когато седях пред Audimela, той ми беше най-малко познат и аз даже познавах тримата велики, точно с Лари Корио версията. И изведнъж Audimela някакси непознат, обаче той излезе първи. И когато започна да дроби, не ги знам какви бяха, 30 вторинки или 64 вторинки, нямах усещането, че свири на кухарка, някаква черна кухарка беше. Имах чувството, че свири на някакви космически, планински, не знам ги, шамбалски или какви кристалчета. И просто издаваше някакви невероятни звуци, които пренареждаха цялата ми система. И така както първоначално аз се надявах да видя или незнайно какво, някакво разминаване, нали? Защото Лари Корио беше третия за мен. Изведнъж Audimela беше най-малко познатия. Този човек ме разби с неговото майсторство и просто толкова ми хареса този албум, който той представи. Това беше неговият дебютен албум по това време. А не дебютен, извинявам се, това беше дебюта на новия албум. Той го представи за кратко. Просто някаква част от ден, като ми винаги от там нататък беше различна. Тая скорост и тази интензивност, майсторството. Значи това цунами, което представляват тримата от 74-та, мисля, да не сбъркам годината, да не беше 71-та, това цунами, което го правят на Сан-Франциско в поне петъчна вечер, всъщност това е един абсолютен джем сешън, защото аз съм чел десетки интервюта. Въобще тая работа с общия материал не е... При тогавашната липса на комуникация, значи не може да си изпращат медита, готови файлове, нали, да пътуват за секунди през океана и така нататък. Изпратени са някакви дребни щимове, някакъв материал. Известно е, че Пако, Бог да го прости, въобще не се занимаваше с моти и с такива работи. Това си един чистак джем сешън, който обаче има така помитаща сила, нали, вече колко години, 40 и няколко години, и сега да го пусне човек, той, дето се казва, тресе основи, нали, и пука мазилки и така. Това е религиозно преживяване, ако не сте го слушали. Религиозно преживяване. Религиозно, да. Голяма част от попове, там, кюрета и всякакви други, нали, дето наричат себе си духовници, могат само да мечтаят веднъж живота да се докоснат до това, което тия хора правят на daily basis, или бих казал на evening basis, всяка вечер. Нали, където приседне с китарата или с саксофона, или до пианото го постига. Така че там нивото е съвсем друго. Колкото до Audimela, той онова, дето ти му викаш, че е черната кухарка, това е един митичен модел на Ovation, който тогава беше действително кухарка 70 някой година. Сега не знам signature моделите за колко хиляди пари, ако изобщо може да се докопат, се правят, но то е само заради ръцете, които са го пипали, а не заради самото дърво, което е действително добре и професионално направено. Засичал съм го, похващам така конци от това, което ти каза. За 64-тините категоричност, но аз много често съм го засичал, нали, при това на акустичен инструмент да ги докарва цели фрази до 128-ни, което е някъде на предела на човешките възможности да се владее струнен инструмент. Той не е само той. Джон Маклафлин го умее и много други го умеят. И което е интересното е, че достигайки до тая крайност, темповата крайност, примерно в свирането на китара, не ми звучи така отдалечено и сухо и кухо, както примерно бих се престрашил тук, срещу да обида някой фен, но така както ми звучи, да кажем, Стив Вай, който е изключителен бързак и майстор, но да ме биеш повече от 15 минути, не мога да слушам негови изпълнения без почивка и без пауза. По възможност даже въобще не бих ги слушал. Освен случаите, когато някой друг, както е случая с White Snake и Ван Ден Берг, не е изкомпозирал музиката, тогава Стив Вай наистина става нещо много велико за мене. Но да кажем, че това са лични работи. Не изпадаме в такива фенско-музикански неща. По-скоро ми се струва, че интересното е интересните неща, които бихме могли да измъкнем, са по линията нали, тези супер бързи майстори на акустични инструменти. Уния едва ли не спечели си прякори, уж бавни майстори на електрически инструмент, както Ерик Клептън и бавната ръка. Където всъщност, премествайки се,
от едната крайност, вибрационна, т.е. темпово размерната, в другата, те пък подхващат градението на едни други вселени, които са не по-малко интересни. Например, аз трябваше да прекарам колко? 25-30 години в сляпо следване и обожаване на, на Pink Floyd, да преживея развода, защото те, нали, общо взето групи като Pink Floyd, когато се вменичиш, тях те ти стават като семейство, да. Като тръгнеш да се разделят, ти го преживея, само родителите ти се разделят, нали, като Роджер Уотърс трябва да си отиде или така. Минавайки през всичко до това и установявайки, че всъщност он е обичан Pink Floyd, който, нали, подлодява ония, които са в резонанс с него, всъщност е Дейвид Гилмор. Тогава много сериозно, нали, се обърнах и почнах, беше напреднало вече видеото на VHS, след това излязаха DVD-тите, започнах да гледам, да слушам и много да мисля върху това. И стигнах до нещо, което съм споделял с приятели, които са музиканти, включително така от най-утвърдените добрите музиканти в България. Когато решиш да избягаш от плиткото изкуство на бързото редене на ноти, на много бързите пасажи, на бързото свирене, където превръща струнния инструмент в полуструнен, полууделен, защото темпото и звука, хармониите ти влияят почти едно към едно пропорция, и започнеш да го използваш струната, дървото, това, за което говорихме миналия път по другия начин, се отива в една друга вселена, в една друга неопределеност, която аз накратко бих изразил така. Значи, стигнах до извода, че огромното величие на музиканти, примерно като Дейвид Гилмор, Ерик Клептън, естествено Джими Хендрикс, от който май почва цялата работа, старите блусари с техните натегнати до скъсване жици, нали, които трябва да си ковач или штанги, за да можеш да постигнеш някакво вибрато без да си нараниш пръстите. Всъщност голямото изкуство, голямото предимство, което инструменти като китарата дават, особено във варианта bottleneck, slide, хавайска или pedal steel китара, е възможността да държиш тона, звука, колкото се може по-дълго между закованите в ДНК-то ни, нашето, и закованите в музикалната теория, стъпки, които наричаме ноти или тонове. Всъщност, изключително вълнуващото и разтърсващото в електрическата китара е, че тя до така степен усилва звука, че онова повдигане на струната, което е всъщност плавно, или би го нарекал обло, сферично, спираловидно достигане от единия тон до другия, е нещо, което примерно пианото не може. Пианото може да кове тоновете там, където са. Затова и възникнаха синтезаторите с всичките ефекти. Огромното величие на този тип изпълнение, и затова може би блуса се оказа в основата на всичките тия музики, които белязаха културата на 20-я. Много се надявам да бележи културата на 21-я век, те в създаването, наличието на майстори, които се умяват да водят тона между степените на хармонията, така каквато ние познаваме, тя е вселенска вътре в нас, така че да дават време в тази забавена времева линия, в която слуха ни и ума ни, мозъка ни обработват информацията, да им дават възможност да напредват по-малко преди реалното случване, да допълват от само себе си интуитивно възможната следваща стъпка и да преживят изключително разтърсващата, бих нарекал неосъзнато оргазмена сладост на това, че звука всъщност отива точно там, където интуицията и желанието на слушателя са искали да го видят. И затова всъщност хора, наричани от колегите си всъщност не подигравателно, с огромна почет бавната ръка, както е Slow Hand, както е Ерик Клептън, или пък не наричани, такива като Дейвид Гилмор, като Блекмор, като Джеф Бек, като всичките велики, нали, това е точно това умение заоблено, т.е. по
спираловидна по кръгова траектория да стигнеш до следващия тон, бил той по-нисък или по-висок, вместо да кажем да използваш чара, другия чар, една много бърза поредица от много ясно фиксирани тонове, нещо, което човек би могъл да чуе, ако слуша, примерно, Ференц Лист, особено каквото е останало запазено от оригиналните, или пък великите пианисти, които го интерпретират. Така че това беше едно от моите най-интересни открития. Възможността да стоиш между фиксираните тонове, да водиш тона по нея на очевидна и явна за вибрацията на всички хора логика към стъпките на хармонията, която си избрал, и в същото време да им даваш време чрез интуицията си да го преживеят една милионна част от секундата по-рано от самото случване, което имитира и фактически този момент на единението при самото сътворяване, когато движещия се с невероятни скорости квант рисува някакви фигури и миг преди фигурата да се появи, той вече знае, че предусещането, интуицията, т.е. идеята и логоса за тая фигура ще се окажат верни. Така че действително мисля, че музиката е една от най-преките линии, с които сме свързани с хармонията, с начин на божественото сътворяване на нещата, и като най-въздействаща тя е и най-желание за яхване и за ползване по всякакъв начин, етнокултурен, социопсихологически, политически феномен да се превърне и така нататък, което и може да се види с просто око, ако човек се гледа внимателно. За какво? Аз съм безкрайно благодарен на музикантите, които имах възможността да слушам през този си живот. Безкрайно съм благодарен изобщо, че има възможност да ги преживяваш на някаква форма на запис, нали, на лента ли ще бъде, на плоча ли ще бъде, или касетка, или MP3, каквото искаш. За мен музикантите бяха посланици буквално в космоса. И все едно това е някаква излъчена част от мен, която аз съм забравил кога съм пратил. Обаче някъде там тя е някакъв Voyager, който очевидно е тръгнал преди аз да се родя. И е стигнал някъде, където аз щастливо мога да чуя какво вижда, какво чува. И това са моите сетива, изпратени някъде там далеч. Защо го казвам? Защото оказва се, нали, това, за което ти казваш, интуиция, че музиканта се превръща в някакъв феномен, който буквално е space traveler. Това е някакъв човек, който разтяга граници. И поне аз, слушайки музиката на 70-те, определено, или на 60-те и 70-те, бих казал, че това бяха моите герои, които изследваха време пространството, и благодарение на тях аз имам възможността да пътувам без да се движа. Доста преди Джамира, кой, нали, да ни подскажат тази концепция, но това бях аз някъде из космоса, из Вселената. И действително хората в рока, хората в джаза, както и да ги наричаме, и естествено твърдия рок в моя случай, връзката с келтство, друидство, ориенталските елементи, дали ще бъдат суфи, дали ще бъдат нещо индийско или някакви други, няма да ги коментирам. Но за мен това беше възможността аз да се превърна в космонавт, и тези хора да са толкова щедри, че да им усещането, че съм техен съавтор. И аз съм тяхна публика, обаче едновременно с това те са най-далечното ми, най-красивото ми. Буквално точно както американския народ изпраща човек на Луната. Нали, аз имам чувство, че хората, които свирят, са моите хора, изпратени някъде там много далече, и не е вярно, те стигат. И ти слушаш, буквално имаш чувство, че предават на живо. Няма значение колкото и пъти да съм го чувал. Абсолютно точно така. Само да кажа да... Нали, да, потъвайки в нашите дълбоко лични фенски работи, да не сме несправедливи, защото такива музиканти има и след 80-те, и 90-те, и след 2000-та година, все още, слава Богу, в различните музикални течения, нали, музикални школи и така нататък, все още се явяват и продължават да се явяват и да създават пред очите ни млади такива таланти, именно заради това, заради което и
така ти подсказваш. Значи тук става въпрос за един некъвто и да е превод. Става въпрос за един превод от космически език на Земния. Ама не на Земния, който може да бъде записан, дори ако писмото е ноти, ами зония дет не може да бъде записан, през който фактически сътворението, подреждайки така, звуците и тембрите и хармониците в една хармония, директно, както аз обичам да казвам, копира матрици, копира готови схеми вътре в нас, в нашия сътворителен механизъм, който е доста сложен, нали, който съдържа и ДНК-то, и вибрациите около него, и работата на ендокринната система, и работата на нулевата точка или творящия квант, който стои вътре в центъра на цялата работа, но няма значение. Именно музиката ги вкарва в резонанс и слава Богу, такива хора все още има. Все още се раждат, все още могат да бъдат видяни на живо. Не са много, как да кажа, примерите, в които бих могъл да кажа, че една старите майстори, от когато това действително беше набрало огромна сила, явно не само земна, искам да кажа, финансово-комерциално, но и небесна сила, 60-те, 70-те, 80-те години. Нямам, за съжаление, много примери, в които старите майстори да са захванали и да са направили около себе си една школа, както на времето са правили, примерно, писатели, майстори на музикални инструменти, всякакви особени хора с особени занимания, особено философите, да кажем, да вземем Древна Гърция. Нямам така виждането и знанието някой да прави такива школи. Може би, защото интернет позволява, нали, под формата на къде платени, къде повечето безплатни уроци, да се показват разни трикове, хватки и така нататък. Но все пак има случаи, в които покрай утвърдени стари музиканти се завъртат съвсем млади, току-що проходили таланти, да не кажа свръхталанти, къвто е случай, примерно с Адам Ламбърт и Брайан Мей и Роджер Тейлър в Куин, където освен занаятчийските професионалните умения, знанието на занаята, очевидно се копира и енергия на хора, които по един или друг начин нещастно са си отпътували от тук. Нещастно за нас оставащите, за тях си както трябва. Както беше случая с Фреди, нали? Но от едната страна, онази моя визуализация с екрана, черни и двете линии, които върват една срещу друга, без да знаят, че се срещнат в центъра му и се оплетат в фигура. От едната страна, на 20 години върви любовта на едно изключително талантливо американско момче към Куин и Фреди Меркюри, от друга страна върви собственото развитие на съдбата на една грандиозна, фундаментална група като Куин, и в един момент на някакъв, по-скоро с извинение за груби израз, тъпанарски конкурс, отколкото някакво сериозно събитие, тия две линии се срещат, сблъскват се, след което се стига до ония момент, в който, нали, на стадион на Георги Аспарухов в София, когато половината ми приятели се казва, да, я го мани това малкия пикли, какво ще ходя аз да го гледам, какво ще ми пее, фактически отиваш и там физическия, тялото на Фреди Меркюри го няма, но чрез гласа на хлапето, нали, духа му е толкова там, че всъщност сълзите почват и се търкаят от очите, без да те питат ти това искаш ли го или не, и в това е величието на цялата работа. И слава Богу, че можем да си спомним и такива неща. Да пристъпиш от собствената си матрица, да пристъпиш отвъд, благодарение на тези хора. Мислил съм си за майсторите на китарата или майсторите на мелодията изобщо, на майсторите на музиката. Всъщност, им е дадена същата роля като на тези трансцендентални учители, учители по мистика, учители по молитва и медитация, които идват и взимат обикновеното човешко същество и просто го превеждат. Може да е неусетно, може да го запокитят отвъд, но има една такава велика сила, която е буквално тази гуру сила, ли ще наречем, как ще наречем, майсторската сила, ако щеш пророк. Ай, ви казваме, че е силата на духа.
айде да кажем, че е тя, която всъщност какво прави? Тя те извежда някъде, където никъде не си бил. Ти изследваш и изследваш и изследваш това непознато космическо пространство и в един момент си кажеш, чакай бе, а кой ми е казал, че това не съм аз? И всъщност великата мисия на тези хора в нашия живот, особено тези, които живеехме, нали, в, разпределени в източната част на матричката, нали, в един момент ние изведнъж се озоваваме на едно друго място и за нас това е свободата, човек. И ти можеш да излезеш извън пределите на този тъмничък затвор и изведнъж кажеш, чакай бе, аз не съм това, което си мислен. Аз съм нещо тотално различно. Аз съм от съвсем друго тесто замесен. И там вече всички тези граници, предопределености сякаш биваха изтривани. И на това другото място ние сякаш бяхме призовавани да бъдем някой друг, да бъдем онова, което онзи, който ни превозва до там. Чудя се, дали ще успеем и двамата с теб да запомним това, което току-що каза, защото всъщност сериозният разговор е точно там и то е пропит от музика и от култура, която се е създала около музика, но това е едно от нещата, които винаги са ме занимавали най-силно и ми се ще поне една-две джем сесии да посветим на него, да сме живи и здрави, разбира се, и дано духа да го иска и да го подкрепи това. Но, е изключително важно това, което го нарисува преди малко за мене и е много, много ми е резонансно, много ме вкарва в вибрацията, защото по един и същ начин, нали, чрез музиката на едни хора, които ама под никаква форма не минават, нали, за пред никой за школовани музиканти. Това са едни самуки, махленски, по-скоро декласирани хлапета, нали, които ей сега машината ще ги издъвче, даже няма да ги издъвче, тя само ще ги приближи, ще ги подуши и ще каже, че за нищо не стават и с железен крак ще ги ритне в канавката, нали, при всички останали. Значи тия са хванали едни китари, опитвайки се кой за прехраната, кой за престижа, кой за мацките, кой за тейта заедно най-вероятно. Тръгвайки от там, нали, с този невероятен хъс, без дори да осъзнават таланта си, правят нещо, обаче гледай сега какво се получава от двете страни. От оная тяхната страна, дето сега може да е била всякаква свобода, може сега от днешна гледна точка да я критикуваме или не, но то си беше свобода тяхното. Те, нали, от многото свобода изпаднали в една свобода в кавички, разбира се, да, изпаднали в една безпътица, се хващат за това, което тия момчурляци с дългите коси и с китарите правят, опитвайки се да се измъкват от безпътицата, докато при нас има толкова ясна магистрала, нали, някъде в дъното, на която пише сладката и забранена дума свобода. И тая магистрала е така яко президана, нали, от бетон и от тухли, че е очевидно, че с никакви глави, нали, с никакво блъскане не мога да я минеме. И единственото, за което като за кирка и някакъв инструмент можехме да се хванем, за да надничаме отвъд, с надеждата това нещо един ден да падне, всъщност беше тая същата музика, която от татъчните ни връстници я търсеха като лек, като хапче срещу безпътицата, заедно с другите хапчета, които за добро или зло до нас не достигнаха свободно, да, поне не масово. И ето как се получи. Не знам дали при тях безпътицата се превърна в по-ясна пътека, но мисля, че се превърна. А за нас със сигурност знам, че стената падна. Дисторжена... Това, ако не е величието на духа манифестирано, то аз не знам какво. И то е по толкова семпъл начин. Нали, без ракети, без самолети, без сухопътни войски, без подводници, без стратегическо командване. Едни, нали, момчурляци, които пак казвам, дори никой не би му хрумнал да ги брои професионалисти между професионалисти в областта си, всъщност взеха планетата Земя, просто взеха в шепите си и я закараха на една друга орбита. Така наречените... Която в момента се носи. Light worker. Или ако някой не го разбира, би ми било жал за него. Light worker-ите, нали? И виж какво става. Действително, не просто китарата. Ти преди малко говореше за електричество, може би малко преди да се включим в записа, обаче
електрическата китара, не просто корд, не просто акорд, power chord, не просто гитар, electric guitar, нали? И този елемент на дисторжена и съответно онова, което буквално все едно къса границите помежду ни, раздира мрака или раздира правилата на послушанието и ако щеш, той е вид compliance with the matrix, нали? В смисъл, окей, този свят може да е разделен, вие ще марширувате натам, ние ще маршируваме натам и изведнъж идват точно тези рифове, които буквално казват, айде край на всичко това. Това не е важно. Така, без съмнение. Така и действително, за тия смешни истории, които всеки, който се интересува, знае, нали, как възниква електрическата китара. Електрическата китара възниква, понеже Лес Пол, нали, му е писало ония в оркестъра, дето свири да свира толкова силно, че той само да се напъва и никой нищо да не чува. Нали, оттам грабва, нали, троши телефона пред смайните очи на майка си и почва да прави електрическа китара. Колкото и смешно и наивно детски да звучи, всъщност това е чисто практически музикански причини. Но Бога ми, много се надявам, великия Лес Пол, който нещастно се разминах с виждане на живо с него, защото на две седмици преди да отида на негово шоу в Нью-Йорк, той почина на 91 години. Надявам се да е разбрал какво е направил, защото той направи точно това, което ти описваш. Направи някакво звуково, такова лъчево, вибрационно оръжие, което разруши абсолютно изглеждащите неразрушими устои, стени и матрици, зидани в всякакви видове стени, берлински и неберлински, отливани във всякакви отливки на всякакви изтребители, бомбардировачи и така нататък. Той буквално, нали, с местенето на телефонната слушалка върху корпуса на китарата, с това просто детско юношеско движение фактически създаде предпоставките тази работа да рухне, нали? Сега, разбира се, тя е едната инерция, тая разрушителната си е там, защото тя е учеща, тя е урок, продължава да упорства, но хубавото, че пък и другата не отстъпва, нали? Тази, която е с къде досконално, къде иронично копира ревящата мощ, нали, на разрушителните машини и докато изглеждайки рушейка, рушаща шества по сцените на света, всъщност се оказва съграждаща нещо много важно, новото светоусещане на едни нови поколения, за които стискаме палци да са толкова светли, колкото бяха нашите, нали, на ония години, защото бъдещето е именно в ръцете, в умовете, най-вече в душите и намеренията на тия млади момичета и момчета, които днес за мое най-голямо удоволствие, когато не могат да намерят нищо от 2000-та, 2010-та или 2005-та, се връщат 90-та, 80-та и даже 70-та и 60-та и попиват она енергия, нали, на любовта и на сътворението, която единствено ни движи в истинската посока. Поне аз така мисля. Абсолютно, и аз пак се връщам на Маестро и на Мастър Джема и съответно на това пронизване и слава на Бога, поне в моя живот и в моя случай, тези хора успяха наистина да разрушат коридорите и то едновременно или барабар с инструкциите на къде трябва да тичаме, колко дълго, къде да искаме извинение, къде да молим за прошка. И аз лично съм им толкова признателен, защото те просто ми дадоха знанието, че никой не може да ме затвори. И никой не може да ми каже какво и как. И независимо дали това, че си затворен е илюзия или че си свободен е илюзия, преживяването на тази заедност в свободата и тя е творяща заедност и рушаща заедност, но тази оригинална заедност, тя просто наистина дава медитацията. А връщайки си на този паралел между учителите, нали, гуру или както ги наречем, и музиканти, композитори, ренегати, за които ти също споменаваш, но те дават ето тази възможност да разрушиш себе си, да умреш за нещо,
и да минеш от другата страна. И там да се родиш наново. А с теб да се роди и света ти. И да се озовеш някъде, където никъде не си бил. Да, кажи. Абсолютно е точно така, да. Просто не се сдържах да вметна. Извинявай, че те прекъснах, но не се сдържах да вметна, че е точно така. И понякога тая енергия е толкова силна, нали, че в съчетание с някой подсилващия, довършащия до абсурд стимулант и създава клубове, като това на 27 годишните. Нали? За съжаление, той не е единствен. Да. До такава степен влиза в разрез с духа, влиза в разрез с материята, че от един момент нататък мирното съвместно съществуване се оказва сугубо невъзможно. За съжаление, такива примери също има. Нали? Не изпадам в такова просторечно изреждане на имена като Джанис Джоплин, Джими Хеник, Джим Морисън и така нататък. Има ги в далеч по-близки до нас времена. Но както и да е, истината действително е, че някакъв необясним с думи вихър ни подемаше, прескачаше всичките завеси и кой както и да им е слагал имена, железни или нежелезни, разместваше ни, дето се казва, вибрациите и представите за ужас на любителите на статуквото, помиташе всякакви прегради, макар и това да нямаше видим израз и променяше света по начин, по който нищо друго като че ли не успя така да го промени, без да омалуважава, нали? Чисто политическите протестни действия на младежките движения, било в Париж, било в Штатите, антивоенните движения, движенията за расова интеграция, нали, на различните равните права на черните и белите и така нататък. Нито дори нали, младежкото присъствие в унгарските, прашките събития в Източна Европа, но в крайна сметка съм дълбоко убеден, че това, което обърна чрез душевното обръщане, нали, на няколко поколения, тия, които бяха в активната си млада възраст между 60-те и 80-те година, 85-та, чрез това душевно обръщане, което рок-културата, преди всичко тя, не отричам някакво влияние на поп-културата, на диско-културата, но основният фундамент беше в рок-културата, която пък, освен че обърна, нали, полюсите и създаде невидимите вътрешни предпоставки за голямата промяна върху лицето на планетата Земя. От другата страна, тази егоистично-фенската, която ние с тебе сме взели, това е една изцяло блус и китарно базирана музика, поради което и разговора за китари, китаристи, звука на китарата, развитието на инструмента като инструмент в контекста на тия големи социални, бих казал, духовни и душевни превръщания, и този елементарен земен разговор е неизбежен и всъщност важният рекурс, който може би бих искал като последен да вметна за днес, е точно той. Между най-елементарните, най-детинските, най-наивните, най-дълбоко неосъзнатите материални действия и големия промисъл на духа, всъщност има ненарушима, здрава, нескъсваема, като най-дебелата струна на китарата връзка, и трябва просто човек да има търпение, желание, воля и дух и да се гледа внимателно, за да я види. Веднъж видяла, ще почне да я вижда навсякъде. Прекрасно. Аз на два или на три пъти имах буквално усещането, че влизам в някакъв транс и в този разговор, буквално все едно губя съзнание. Усещам, че достигнах пределите на вибрацията, но ето точно този риф и срив на рациото пък е шанса за преоткриването и в този вид смъртност, ако щеш в несъвършенството на нашите речеви способности или умения да се изразяваме, в това има някакъв шанс да се роди нов дух. И аз за края просто се покланям на тези герои и на тези, които са ги управлявали отвътре или отгоре, или откъдето и да е наистина, защото сега ние с теб или ние с тези нови звездни
прах, семена, души имаме възможност да творим по един невероятен начин. Точно така. Така Моля че поклоне. благодарността е от всички страни, всички посоки, а поклона е максимално искрен и дълбок. Да, и ако вие сте издържали до тук, нещо в сърцето ви явно ви слага в групата на поклонниците и вас. Така че присъединяваме се в това общо преклонение и разчитаме, че там някъде идва новия живот. И оставяме бариерите на магистралата дигнати до следващата ни среща, нали така? Да, до скоро. Почти. Без такси и без винетки, просто оставяме пътя отворен за всички, които искат да минат по него. Да, и без да се боим от транса, от припадъци, загубите на съзнание. Добре, обичаме героите, обичаме това, което правим и разчитаме, че ще сваляме още дух, светлина и интроспекции. Дай Боже да бъде. Обичайте се и бъдете себе си и всичко ще бъде наред. До следващи срещи. Да. До виждане и до чуване. Хей.